Значи, днес ще направя нещо, което исках да направя много отдавна. Ето, да. Значи, отдавна, много отдавна исках да ти кажа нещо, но не събирах смелост и днес реших да го направя. Моля те, заяви го. Заяви Стенко. Обичам теб. Ще се обичам. За мен. Приемам. Да. Обичам те. Ето, видяхте ли? Изложих се, мамка. Как и да е. Сватбата ще е утре. Да.